Отдавна не бях пускал видео, за което се извинявам. Повода за днешното видео е един въпрос, който всеки, който е правил ножове и е продавал съответно, е чувал поне един път. Какво толкова му струва на този нож толкова много пари? Сега ще покажа нагледно. Тези ножове дойдоха в работилницата, както обичам аз да казвам. Те са ми донесени от приятел. Тези двата всъщност са ми донесени от приятел, на който не мога да откажа услуга. Искаше да ги приведа в някакъв горе-долу нормален работен вид. Този е кован, не знам откъде си го е взел, подозирам кой го е правил, но това си мои работи. Този е купен от хижа Плевен, а този дойде за кания. Ще започна с кования. Първо, канията е с ужасяващо качество. Направен е някакъв опит за художествен подвес. Да, готино, интересно се е получило, регулируем по някакъв начин, нали? Но като цяло, първо, кожата за самата кания не е обработена по никакъв начин. Това си е фабричния финиш, този, който е дошъл от търговеца. Второ, самата кожа е тънка и се гъне прекалено много. Защита е с ленти, което също не би го определил като най-правилно. И, не знам дали се вижда добре, е ужасно, по този случай е ужасно изкривена, защото е натягано насам, натам, насам и най-накрая като го е спънал и е мръднало. Отвътре не е обработвана по никакъв начин. Сигурен съм, че няма никаква защита от влага. Не съм я пробвал, защото най-вероятно ще я съсипя. Тъй, че няма да се задълбочавам още, защото ще отнема прекалено много време. Самият нож. Ножът е опит за якутски нож, или там якутоподобен, или както ще да се нарича. Не е лошо като изпълнение острието, добре е изковано, само че ще започнем от дръжката. Първо, това е някакъв еленски рог, който е мазан. Тук се вижда, не знам дали се вижда всъщност добре на видеото, е мазан с някакъв лак, който не е почистен. Това е някакво дърво, предполагаме акация, което, както и ето това дърво, не е импрегнирано. Тук, момент, точно е тук, се вижда как се е спукало дървото и се вижда, тук е залепено много добре, много хубаво е и плътно е припасвано, както и ето от тази страна, но ето тук не е било напасвано добре. И се получава фуга и спукване. Същата работа е тук. Гарда по същия начин не е притиснат, не е напасван добре и затова от тази страна е прилепнал хубаво, а от тази страна вече се получава фуга. Също така, когато е полирана дръжката и е оформена, ето тук се виждат деругите. Не е почистено като хората. Сега, гарда, по принцип, якутските ножове нямат гард, но това вече се граничи с заяждане. Всеки ги прави както си иска. Но, гардът е ужасно напасван. Тук се виждат. Тук е имало фуга, която е запълнена с лепило. Тук. Секунда само да взема нещо да посоча. Ето тук се вижда как е ударено. Тук е ударено с шкурката. Явно като е се опитвал да удари, да почисти или да заточи нещо, да направи на скоса и ръба на шкурката е тръкнал и гарда. Ето тук острието и гарда са на едно ниво, което означава, че със сигурност, като е подпряно на гриндера, и гриндерът е тръкнал малко от острието. Тук се вижда пак калпавото напасване. Вижда ли се? Вижда се. И също така острието не е почистено като хората. Не се вижда, но тук си има още окалина от коването и последващото закаляване. Също така, острието, ама никак не е право. Нямам прав ъгъл да го подпра, но горе-долу се вижда.
криво, колкото си искаш. По принцип това не е проблем. Подпира се на гриндера и се изправя, но явно, който го е правил, не е счел за нужно да го направи това. Заточването няма го коментирам, правено е на гриндера и затова се е получила тази извивка точно ето тук. Не знам дали вижда се добре. Това се получава, когато острието е подпряно на шкурката и шкурката тук е отнела повече, отколкото на другите места. Като цяло не е лошо острие, което е съсипано в последствие, като са правили дръжката и като са го заточвали. Вторият нож е ето този. Също абсолютно неизвестен майстор. Канията е ужасяваща. Пак с тези вързулки, или там каквото ще я се наричат. Правен опит да е нещо като хората, ама не се е получило. Това е ножа. Първо, стоманата, съм 100% сигурен, че това е въпросната конусна френска Т5 МОВ или нещо друго, не помня в момента какво беше, защото от тази страна се вижда колко е дебел и каква е разликата с тази страна. Също така, ако ви прави впечатление, скосът е неравномерен, тук е по-фин и равномерен и тук става по-висок, скосът режещия ръб. Защото от тук натам вече става по-дебело острието. И затова и режещия ръб е такъв. Няма да коментирам еленовия рог. По принцип аз не обичам еленов рог. Не заради друго ми, защото е много капризен материал. Ще коментирам само напасването. Първо гардът, или болстър, там кой както иска да го нарича, е направен от месинг с нитове от неръждавейка или алуминий. По-скоро бих заложил на алуминий. И се получава този отвратителен контраст. Второ, гардът не е перпендикулярен или наклонен напред, а е наклонен назад. По този начин острието ножът изглежда някакси странно. Напасването между отделните елементи, между гарда и дръжката от еленов рог, тук има една ужасяваща фуга, където мога да бръкна направо с шилото. Също така самия гард, тук ще замълча. Всеки може да го види. Може да се види тук това отчупване, може да се види и фугата, която се е получила между дръжката и стоманата. Това съм сигурен, че се е получило още докато е било в работилницата, защото тук се вижда как е направен опит да се замаже по някакъв начин. И това не съм сигурен, че не го е правил този, който е купил ножа, а го е правил майстора, защото няма как в последствие да се получи това. Нещо страшно. Като напасване, като изпълнение, като всичко. Последния нож. Тия двата ножа са без клеймо, без знак, без нищо, абсолютно анонимни. Този нож обаче си има знак. Скрил съм го, за да не се възприема като лоша реклама. Канията, не знам някаква копешка ли е, нали, от друг нож или е правил този, който е правил ножа. Затова няма да коментирам. Като цяло не е лошо направена. Това тук подвеса аз бих го изместил малко по-насам, защото сега завърта малко странно ножа, но това са си лични предпочитания. Даже канията си е много добре направена, ако не е тази дребна забележка. Ето го и самият нож. Нали, не е лошо като форма, като замисъл, но като изпълнение е ужасно. Първо, виждате ли дръжката? Абсолютно тотална липса на каквато и да било симетрия. Тук е ударено повече на гриндера, съответно това е грешка, която е можело да се оправи, но съответно майстора не е счел за нужно да го оправи, да го коригира, даже не е счел за нужно да почисти и следите от шкурката. След това самата дръжка изглежда много странно.
има дръжки на метли, които са по-ергономични от нея. Тук е направен опит или без да иска, или нарочно за някаква ергономия, за някакво стесняване. Предполагам, че е нарочно, защото го има от тази страна, но като цяло не се е получило. Острието е патинирано с нещо, но ето това, тук това петно, което се получава, означава, че тук е прегрявано. То се вижда, наживо се вижда много добре, на записа най-вероятно не, но се вижда как тук е ударен знак от тази страна. Предполагам, че е нагряван точково с оксиген, с нещо, не знам и аз, и се е получил този финиш. Самото острие пак е направено от някаква конусна стомана, защото не си личи да е обработвано, да са правени с косове. Пък може и аз да греша. Нали? Но, гарда. Първо, тотална липса на симетрия. После, ето тези фуги, в които може да падне човек, които не е направен опит да се почистят, да се... По принцип, ако аз направя такъв гард, бих го изхвърлил и бих направил нов. Не бих го сложил на нож, който пък в последствие даже и да продам. По принцип е направен опит да се вкопае острието в гарда, което е трудно, но е много добре като изпълнение. Изисква малко повече майсторлък, защото трябва да се направи точно до долната част и горната, и острието влиза като в канал, като в жлеб, само че тук е под всякаква критика това изпълнение. Нали, лепилото, което е изтекло, се е надявал, че ще запълни фугата. Нали? Тук не е запълнил фугата обаче, както и ето тук. Вижте как влиза върха на иглата. Дръжката не е полирана като хората, не е почистена, защото тук има един остър ръб, който пречи. Тук се виждат деругите от шкурката. Тук пак е направен опит да се направи нещо като гард, който да подпира, но не се е получило, защото е правено на колело с прекалено голям радиус. По принцип това трябва да е колкото се може по-агресивно и да е тук извивката, за да може като се сложи пръста да подпре и да го спре, а не да го избутва върху острието. Деругите от шкурката се виждат, предполагам. Наживо се виждат, на видеото не чак толкова. Тук се вижда леко. Като цяло добър замисъл и много лошо изпълнение. Също така тук не е почистен гърба. Виждате как се получава фуга, дупка и раменете. Това се нарича рамене. Нали, тази част, която е от коремчето и гърба на острието до опашката, са раменете. Раменете не са перпендикулярни на страните на... така се вижда. Раменете не са перпендикулярни на страните на острието. За този нож някой човек е плащал пари, както и за ето тези двата. Пак ще повторя. Когато купувате нож, първо погледнете контура. Вижте добре ли е направен. После погледнете симетрията. Вижте симетричен ли е от едната страна. Сега може и някои ножове са асиметрични, в случая като якута, като някои кухненски японски, но това си е специфика на отделния нож. Повечето ножове са симетрични. Вижте симетрично ли е. Погледнете как е напасван гарда. Вижте цялостния вид на ножа, дали дръжката е симетрична, дали има някаква ергономия, дали е достатъчно голяма, дали цялата дръжка кореспондира с острието. Вижте самия гард, как изглежда, вижте материалите, които са използвани. Например, тук се вижда как е избягала дръжката много нагоре. Това означава, че това острие не е мислено за такава дръжка, което се вижда
е с напасването. Тук фугирането, не знам с какъв материал е. Вижте самия финиш на острието, дали е приятен, дали гали окото, дали има нещо, което дразни, което закача окото и ви дразни. Не дейте да робувате на имена, не дейте да робувате на марки, защото дори най-големите имена и най-утвърдените марки правят грешки, които съответно трябва да се показват, защото все пак клиента заслужава най-доброто за парите си, независимо колко са те. Благодаря ви за вниманието. Надявам се, че в скоро време ще започна да пускам пак нови клипове. Само трябва време и търпение. Благодаря ви.